ли да пи? Какво? Да! Wow, please. Абе, да. Какво? Добре. Нато идва тук, не сложи. Бе, аз съм едно в 5. Това е тази седянка, където са си направили. Шшш! Каква е тази седянка, която си направили? Ти бяха 3 човека на едно място, просто седяха и се гледат. Защото той иззад каплята от тай. Теодор е виновен, защото беше нарочно. Не беше нарочно, казвам просто. Нарочно беше, хитна ма 2 пъти иска да му довърши. Аз ви пребавам, защото ще почнете да спорите. Аз съм тук да доставя спокойствие и баланс. Аз просто виж, аз тук ще мълча. Просто съм тихо. Еми да, така да. Теодор, не си краш, алко, не са прави. Майко, какво прави въгълчето? Това са оранжеви да са тъпни. Къде? Конектор има, конектор. Да, не ме чу глупака. Добре. Добре. Стирс. Умря. О, не е само един в ляо ми. И зад мене. 370 демидж. Нихуя ти, блядь. Наебал. Надявам се да гледам бойлера. Ако искаш, всека плека отиде към Б. Ако искаш. Бомбата е тука. Чакай, ще съм зад него. Да, извинявай, бейтвам да, ама... Не, той е добре. Тука напълно по моя. Всичко умря. Май накрая няма начин да говоря с само Всички да... умря. Спички е на 1 волт away. Туди на суди. Се. Оранжеве да планте. Плант. Я Евгений, ти спомня. Умря. Уа! Бе, така са пата. Се са първата, нали? Аз. Оу, как ми лагна. What is DNT? What the fuck? Orange, where do you play? Пуста се разписалях. What? What the fuck? Аутапама! Току-що антамнах и го убих това. Вау! Видя ли му то? Флашка. Оранжеве пак отива соло Б с бомба. Orange, come here, please. Orange, come here. Нека ти дам му! Никой не ме. Како се? Добре! Бати лага, бе! Не мога да направя дупка. Outside. Not man. Браво, машинки. Айде. Насъко. Просто свърши генгленг. Просто приключи. Като се подобат на... На спавн. Къде ще към? GG брат, какво ми го да това... Don't speak. Го ще отчаеш, ще покажем аз. Нищо, че отая ще умре. Ще го да... Виж. What? Тук много офис съм играл. И аз съм играл много офиса, ма едно в едно с един приятел. Само на офис играх.
Аутсайд ли е последния? Дайте. Best tactic. Добавям АВП. Инвестирам. Хао, За това- не има АВП. Хао, Инвестирам. Лав. Люп. Стига се намира на нас. Дай да бейтваме. Заедно. Ето и тримата за заряд. Искам да бейтваме, добре. Да. Ето бейтваме. Добре. Никола, ти видиш. Група централен спик. С краката ли са му на клавиатурата и мишката или? Да. Той да знае. Браво. Айде! И двама са там. Да. Да, виж, ти също, което ти обяснявах днес, че хамазваш, че объркаш на администрации. Как играте си това? Много стана град. To my right, that's an open Ето, sight. And now I need a Ламса. alibi. MJ. I told my mom, listen, please don't cry. Everything will be alright. Free up all the fucking guys. no, They wasn't there when the beef. Кой крала ме? Лево! Не, той кемпи там в конектор. Както никога. Умря. Ти дай да уби с калашче, къде сме от този. Ау! Воу! Добре, гайс. Да, живея тръгна да бяга. Виж го. Избяга. The church! Малъкъв се букук. Ми скара кръв, не ми изаха. И сега и аз почна го да лачвам. Яче. Не стана дал. Да, тук бях жертва. Бях да разбера. Защото ти си рейпабъл, Зеро, ме. Някой на... Оха! Кюфи да, брат. Пипам. 3, 2, 1. Да. Добре. Той ще ни тъпташе да не го...